Браво, бе! Здравейте хора, аз съм Стенли, тук с мен Живко и H-Time. И това е втори епизод от Egg Wars. И нека да почнем. Оф май гот. Живко не може Добре. джампи. Аз ще строя до мид, Ай, строй. защото вие не можете. Не знам. Омага overpowered ли е? Взех тук 1000 блока. Еми, някой дет му пожелавам само хубавите неща. Го такова вота за overpowered. Той в началото там, като влезнахме и опи. Опи, брат. Ами Бера къде е лайката на опи, този. бе? Добре, сега. Купим 20 сета брони. Вземи на мене. Спокойно, купих си 3 сета. Така. Аре, имаме път. Добре, и ти такова е. Там обери диаманти, меманти и идвай. Добре. Така, аре, аз стоям към мид. И аз да помагам на... Газка мид. Аз събирам 30 диаманта и се махам. Ти горе ли си? Горе съм. Червеняк. Един червен дойде. Не дей бягай, не ли Ние лавеняк ли сме- си? Ние сме Вой, червени, нямам мей. по... Нямам по... Ай, падай, бе! То май се търси. Кое? Тем бой се търси то. Аз мислех, че ще кажеш нещо друго. Абе. Айде, рип. Сега се ги наказвали, бе. Дай пържоля, бе. Не пържу, вземи. Дай, така, браво. Великс. Така, отивам да вземам диаманти, ти ако искаш да се прибера към базата. Да, отивам да пускам генераторите. Аз окупирвам горе генератора и почвам да си фармам. Така. Не е готово. Абе, обляквам се кадърти са мисля. Живко, ей, значи това. Аз сега ще обградя яйцето с обсидиан. Аз го обърнах. Има ли? Супер. Значи какво да взема? Ще се взема един хубав меч. Една хубава кирка. Какво друго? Ябълка ще се взема. Опа. Идейте с лошо, бе. Аз Бият лошо ли се та? държа. Не, тук опитах се да чупя яйцето на оранжевите, ама те чупиха пътя пред мен. Много лошо е. Така не се играй. Айде тук вземам 15 чифта брони. Един оранжев идва. Къде? Къде? И се чупи пътя. Чай ще да падна. То оранжеве, бе, на къв се помисли? Къде отива то? На луната ли отива? Матко, долу ме ли стана? Чай са прави, че не ги виждам. Трябва ми помощ тук за това оранжеви. О,
много съм тъп, не ги виждам. Сега ще... Яла, бе. Яла, бе. Чай, тук съм... Да им пусна комунизъм. Яла, бе. Яла, бе. Да им яш гол, бе. Гледай го толкова ма би, бе. Олеле, олеле. Яла, бе. Двамата ме вторят, бе. То не е 100 overpowered. Фокусирам го. Олеле! Вой, човек, с тия двамата не мога да се бия. Живко, помогни. Той идва ли? 60. Добре. Идвам си. Ама не съм объркал остро. Добре. Червеният. Да, объркал съм. Ай, стига, бе, бро. Ти имате обсидиан. Чай да скупя efficiency 10. Аре, пазете се, бе, пазете се, като мишки лазят, бе. Живко, обгредна ли генератора? Да. Дъмото, на трети. Да. Супер. Добре. Не ви се получиха работи, брат. Купих си efficiency 8 кирка. Сашма. Защо обича, бе? Чакай да се взема. Панчка. Оле, налегнах, ама нямам. Нямам такова. Налегнаха ма век. Армор нямам. Къде си? На сини ли са, сайн ли са, къй са? Май са сайн, да. Иди бягай сега, църковна мишка гадна. Ей! Бима помяра! Човек! Толкова не ме оцелиха, ай падай. Падай долу пред другия приятел. Сте има да го оцеля, бе, ей, глупак. Вижко, ще ги фърляш тя работи. Не ме чуват. Какво прикаш? Даже ще хвърли и те. Химни. Майти. Аз съм 60 тона брони за косъм. Томан да имам, няма убиват. Ще аз купя блока се. То са биме една година, бе. Да, но тъпто върпарят. Мога да е супер късен човек. Не знам аз. Хич не ме раза да го играе. Той не, какво да те радва. Се биш супер много време. Но точно това е тъпо. Добре, overpower-ета. Единственото, което ме кефи, че пържолите са ефтини и обсидиана. Това е друго нищо не ме радва. Чай ще помогна. Майко. Вей, тук ги набрахме и кадънски гащи. Сипте им, бе. Иди стреляй, бе. Какво ми стреляш, бе? Стрелец ще ми става. Аз ще да се бия. С оранжевите. Те ме ядосаха. Добре, оцелих. Вай долу коста, направо... Чко мармалат, бро. Охо. Ако мога да им строша. Тия кои са? Purple. Пърпъл ли са, мърпъл ли са, не знам къй са, Аз ама. навикам, че някой идва зад него.
Айде, дай да ходим към пърпъл. Аз съм към грин. И тук им се зафъргам на яйцето. О, оцелих го, брат. Ява. Никой не му оцели в тръб. Аз се чупя тук Ти ще яйцето. ходиш там да падаш, обаче ми свършиха стрелите. Те са идиоти, брат. Аз седя им троша яйцето в момента и те седят и си копаят там честовете и фармят от генераторите. Ай, чао яйце. Така е, като не можете да смятате. Учителката по математика, като била лешпер. Абе, Тук Живко, си къде ще. си? Убих тук един жълтък. Ще ми помогнеш на пърпъл. Що много ма спами, бе? Абе, О, не приятел, видях не дей така, бе. едно. Би го, бе. Критвай го, бе. Абе, иди яже, иди яже. Виж колко хубаво. Бе. Първо няма да излезе, дойте ми помогнете на грин. Чакай. Аз имам супер много армор, ама. Ползвай. Храната ще свърша. Не, броните ще ми свършат. Ама той техните ще свършат. Бе. То не знам дали имат няколко сета, ама аз имам. Трима ма налегнаха, аре бро. Добре, то се фърли. Грин, Аре, грин, грин. грин. Идваме, идваме. Ето. Бързо. Къде е грин, бе? Бе, единия го налазих го, много лошо единия. Той не знае къде се намира. Дай, още малко крито бе. Аре. Не бе. Идваме, идваме. Айде. А той меч ще ми се щупи бе. Като се шупи, каже. Ами, той е на чупене, по-бързо. Аре. Спокойно, аз съм Идваме, тук. идваме, идваме. Добре. Имат ли яйце? Добре. Нямат, нам. Нямат. Дай чупите ги, защото Единият вече... тръгна да бяга. Аз замахвам единия, той е тук. Един зеленяк. Къде ще отиваш, бе, брат? Бъдкав крътноджатна. Къде ще отиваш, бе, бро? Аз сега едно влезне. Добре, единия го убих. Мен се щупи меча. Супер. Почвам с кирка. Кой имат по честовете? Нищо Не знам. нямат. Имат паржол, ще им ги взема и това. Къде си, бе? Брат, бия се им тук. Къде? И го пера с кирка. Щупих му каската. Спокойно, ще го взема, дейде. Не, да Аз дам вече вече. взе... готово. Добре. Може да О, много А. дълга битка беше. Обаче никой Ай. няма на нашия остров и никой не пази и сега всеки ме може да шпете яйцето. Добре. О, тук колко айрон има. Да го взем. Добре. О, тук е още един сет има. Айде да ходим Не. към другите и това е. Е така. Че аз да взема да скупя... Не, брат! Ох, как ще да умра. Не прецених блокчето. Така, аз съм готов, ай. Ай. И аз съм Аре, готов. топ, няма паднеш. Добре, елиминираме един отбор, това не беше лошо. Дайте към оранж. Опа, Да, целят, кажи, целят, аз- целят, целят. Да це. Те това Чакай толкова се скрито разминава. учене. Те Protection 5 е дори да паднеш, нищо не може да ти стане. Спокойно. И ще го елиминитни са с... Ела бе, ко ми спамиш това бе? Батко, то как набутна. Хубаво, че е повърпаварят до сега съм умрял 20 пъти. Ето и... Ето А. колко. Аз го бутна надолу. Долу ли? Добил. Бро, бе. Били го, бе? Добре. Добре, дайте към Orange. Ай, чупете. Бах, това е Efficiency 8 всяко имах, не? Аз ще се купя. Ай. Чайте да си свърля букуците. Аз отивам към Orange. Ето Ой, и как ние- цепят. Вей, въх как цепи то. Оттрепа, ма бе. Аз нямах нищо в мене, тъй че не ме яд. Имам, то не става. Имах 20 сета кожени ворони и това е. Да го нямах пак. Дай, чуйте, аз тук събера малко. Добре, аз се заградих тук да не ме боснат. И че двама целят. Дайте ли да вземаш това? Вземи Ендър перла. Имам 24. Аз... Единият тръгна. С
Кирка. Няма да тръгваш, бе. Знам, че искаш да чупиш, бе. Приятел. Кажи го нека какво ще строи там. Аз ще го посреща тук, бе. Аз съм на острова. Да посмей. Отиде ли на острова им? Аз Къде съм на си? острова, бе, човек. Фарме си тук работи. На нашия? Я на наша. Да, сега защо? Сега събирам тук 4 диаманта за Efficiency осмак. О, добре. Вземи там резервни брони, бе. А, Вашите не са ли аран, бе, от? Не. моите са аран, нали, готини. На Живко са. Ай, взема за... 51. 51 диаманта след максимум. 53. Аз имам 15 диаманта, 16. Трябват ми 40. Дали ще имат обсидиан? Е, със сигурност. Виж коя ми... Сигурността, някак да нямат. Ама всяка дойде с Efficiency 8 няма да ми е много готино. Само ако има бутнат, защото ако има бутнати, не знам. Трябват ми то цели май с Power 5. Пънч? Не, Power с пънч 5. цели, бе. С пънч Не, цели. не, те са двама човека, един е с Power 5, знаеш колко ми взима. Броните ми не бяха толкова седи. Направя така правим. Вземи ми нови брони. И блокчета. Ще ти взема, чакай, нали тук в момента фармя за кирка и се. Аз тук фармя яран за твоите, за новите брони. Лик ма целят, бе. Репортвай ги, бро. Ще взема хубаво кожени сетове, Няма яко да цели, има. бе. Аре, ти ще умираш, бе. Мира, бе, жалък. То имам стабилно кожени сетове. А, той няма надой. Така. То, няма ли да умре, бе? Аре, бе. Аз съм готов, айде, няма не дай. Кири. Ай, метла. И коста. Добре, що не помогнете, елате? Идваме, де. Повари, двете. Идваме. Събрал съм ти. Хубаво да имаш кожени сетове. А, това ти ли си? Да, ти си. Вей колко стрели имаш тебе, дръж. да. Един сет, два сета, 3, 4, 5 сета имаш. Браво, бе. Дай само малко назад, аз се ноша. Айде, дай да ходим. Работи. Но Ще малко, добре. чай да му там нещата. Дай фърляй ги някъде, фърляй. Направи някаква дупка, да виждам. Виждам. О, Абе, как мам даш морко, бе? Гледай колко морко ми взел. Абе, ти ми ги Аре. връща. Елате. абе, той ми дава морко, бе. Защо ми ги вземаш, бе? Въй то къде има цели. Много целя до човек. Чай, стой се. Чай да свърля Така по ще- едната броня. Имам ендър. Така ще направим да не може да нацели. И строим. Безопасния път. Так. Живко стига. Сега се легава. Така след това пак. Аренди цели, бе. Ай, цели, бро. Оле, оцели му. Падна ли, бе? А, брат, оцели. Виж го то в страни е застанал. Ко стана, бе? Тони, Въй! Сега внимайте много. Свършиха им блоковете, дай им блокове. Его! Ко стана, бе? Живко, дай им блокове, моля те.
Давай. Тони! Жълтак, жълтак, жълтак. Внимайте само да не вижте по пътя. Няма да не е толкова. Вие отзаде наблъскат. Дайте, ако можете да биете. Добре се борих. Друг има ли? Аз отивам на острова Ридвейс. На техния. Да, там съм. Аре, обаче имат обсидиан. Идвам. Аре, един има хубави брони. Не го убих. Давай, заграждай се бързо. Не ми трябва да го чупя. Да. Аре. Ко стана, бе? Лефнаха ли? Да. Добре, давай. Имаше един, където чупеше блокчета. Това бях аз. И един друг. Дай ми бокове, бе. Още ли, бе? Без моркове, обаче. Ей, так му ти хвърлих моркови. Фърлих боковете без да искам. Дай пак! Въй. Имам последните. Половината на нея, половината на тебе от тук. Това дори не ми трябва така, аре. Арда. Опа, виж го това долу, бе. Оцели го. Я. Супер добрия, брат. Саян. Дай към Саяна. Но бързо. Право скачай. Той нищо не ти взима. Да викаш. Две сърца. Да викаш нещо. Аре, давай се. Само. Такъв хубав път са се направили. Аз ще ще Фу дома. Бия го. Би го. Мале. Не можем да докосне, бе. Слаб ли? Но, спаме даже. Ще мога го бутна. Трябва да ям голданка. Чупи ли го? Не. Чупя го. И то тръгна да... Май тръгна към тебе. Добре, ще пи го. Не. Окей, тя. Къде е сега това? Дай да убием дъмното. Дай да убием другите. За диаманти. Хубаво ще се занимавам с това диаманти. Тъпото е, че ма спами и ще ми щупи броните. Нямам стрели. Един след друг. Кой викаш? Свършиха ми стрелите. Я да им кой имат в честовете. Нищо хубаво. Опа, имат айрон неща. Че ще ги взема. Добре, каска. Чек, някакви проблеми с микрофона имат. Ко стана, бе? Нищо, изнесохме Саян. Добре, дайте, че мисъл, 2 на 2 сте. Да, Да. може да бием. Може. Чай сам да взема много стрели, че тук е важно да ги блъсне. Еми да набием, ама ще сам, че без мен, защото аз рипко. Няма нищо. Чай да оставя тия брони, човек. Да взема нови Че хубави. моите брони са наполовина. Я дай малко дъма. Може да дам 6. Ей, дай ми, колкото е. Опа, за кого е? Не знам. Даже не видях. Така та кикна, бе. Ко те кикна от? То този сървър с неговите проблеми. Сега обаче ти имат яйце, ще е много трудно. Добре, взимам яко стрели да има.
Еми, надяваме се да успееш. Ама гледате ли ме или не? Аре бе, сон не мога да се оцени. Давай, разцепаш го, бе. Давай. Можеш. Ти си купи нов сет, ама той не... Убил го. Айде! Айде Браво, бе! Айде бе! на баня! Си, бе. Дай, ще го бутиш! Буташ го! Браво, бе! Точно под тебе, дай! Е, точно това бокче до тебе, бе! Кажи му просто кое да се чупи. Ай, къде? Браво, бе! До стената застани и направо го праскай оттам. Не. Влезе там, направо пускаш аз шифта и веднага влизаш долу.
и някак да те са. Айде! Айде бе! Ей, Ой, разгеле, бе! Бе! Най-сетне бе, брат. Най-сетне, бе!